Знаете ли, че честият прием на сода бикарбонат против киселини може да доведе до сериозни стомашни проблеми, като подуване, газове, нарушение на алкално-киселинен баланс и много други стомашни неудобства? Точно тук ще ви препоръчам алоe вера гел за пиене с мед. Това е течна хранителна добавка с 90% чисто алоe от вътрешността на листото и 9% мед и много други полезни вещества, които навлизат със всеки един прием в нашия организъм. Това алоe специално е за доброто благополучие на стомашните проблеми, пречиства организма отвътре, подобрява работата на червата, подобрява храносмилането и премахва токсините от организма. И ето тук става магията, когато се използва и таблетки минерали ProBalance заедно с алоето. Така, тези таблетки регулират специално алкално-киселинният баланс, премахват изцяло киселините, наистина облегчава и мога да кажа, че ако ги приемате в рамките на 3 месеца и двете, няма да ще кажете абсолютно чао на всички стомашни проблеми. Освен това снабдява организма с калий, натрий, магнезий, калций и хром, придава страшно много енергия, премахва хронично главоболие, киселините, както казах, язва, колит и много други стомашни нарушения. Също така би ви препоръчала за по-сериозни проблеми стомашни, като бактерии или пък кожни проблеми, пробиотик Pro 12+, с цели 12+ щама добри бактерии. Тези 3 продукта, ако ги приемате за 3 месеца, ще се решите много стомашни проблеми и не само. Ще подобрите доста така метаболизма си и ще изчистите организма. За повече информация свържете се с мен на Facebook. Ще ви изпиша тук някъде, ще сложа моят Facebook. Може и на TikTok да ми пишете или в коментарите. Приятен ден ви желая!